Това е ден на малките, но смислени стъпки. Енергията е тиха, но стабилна. Паш Пентакли носи желание да учиш, да изградиш нещо трайно, да се грижиш за бъдещето си с внимание и търпение. Символ е на нова възможност в реалността – финансова, здравословна, професионална или лична. Ако си в сенчестата му страна обаче, може да се усещаш неуверена, сякаш не си готова. Сянката тук е в съмнението, в отлагането, в онова тихо чувство, ами ако не стане, или още не съм достатъчно добра. Но истинската зрялост идва от действието, не от чакането на перфектния момент. Афирмация. С всяка малка крачка засилвам вярата в себе си. Аз се доверявам на процеса и отглеждам стабилността отвътре навън. Ако усещате, че сте се задържали твърде дълго в съмнение или отлагане, днес направете нещо реално. Едно семенце е достатъчно, за да пренапишете посоката. И нали знаете, после е нужно да се грижите за него. Споделете видеото, за да стигне до повече хора и се абонирайте с камбанката за канала.